бачу. Закономерно. Мисля, че свърш 0-0. На фона на играта, която се получи. Сега знам, че ме питате. Не съм доволен. Не съм доволен, защото проведохме мача. В началото започваме така, както искахме. Успявахме, създавахме една-две ситуации. Но с течение на времето влезнахме в руслото, което вчера му исках. С повече наборства, не бяхме агресивни, когато притежавахме топката. Мисля, че така закономерен е този резултат. Аз знам, че тук се играе доста трудно. Бил съм и тук футболист. Знам, че срещу нас е така доста сериозен отбор с добър треньорски екип. Но не съм доволен. Мисля, че ми можем много повече. Така, принудителните смени нарушиха ли ритъма или? Да, плана, който имахме, го нарушихме, но това е част от играта. Футбол е контактен спорт. Случват се тези неща. Но затова имаме толкова футболисти, за да могат да заменят тези, които са контузени и излязат. Сериозна ли е контузията на Лиони? И проблем глезена. След обстойния преглед тогава може да кажем дали е по-сериозно или не. Като знам колко сте амбициозни, какви са целите на Берое? Обявили сме още в началото. Целите са да не се получава това, което се получи днес. Пак казвам, аз мисля, че нашия отбор игра под нивото си. Да не влизам в детайли в изнасянето на топката, агресия, когато ние притежахме топката, по-бързо трябваше да се подаваме топката, да може да изличаме компактността на Черно море, която имат, когато играят без топка. И ако играем така бавно и лежерно, се получава това. И матчът можеше да завърши и ние да победим или да ни вкарат някой гол от нищо. Чисто стратегически, обаче с оглед целия сезон, как оценявате тази точка? Вижте, винаги е хубаво, че когато не можеш да победиш, не трябва да загубиш. Точно тук е тънкият момент. В тези мачове, ако ние успяваме да победим с играта, която ние можем, ние искаме, ние ще се превърнем вече в отбор, който всички искаме и аз си го представям. По този начин, знаете, със Славя как започнем, след това два мача момчета бяха изцяло отдадени и искащи. Днеска пак се получава не там това, което ние искаме. Това означава, че все още имаме много неща, върху които да работим и спортотехнически, и психологически, и като настройка, и като желание, и като амбиция, защото футбол се играе със сърце, с душа, но му трябва да бъдеш отдаден. Но пък Берое продължава непобеден, това важно ли е според вас? Това е важно за феновете, за клуба. Аз имам така по-големи очаквания. Благодаря.